Относно кутиите, в които да се съхранява насипната храна, няма универсално решение и затова не съм ги включила и в това видео. Важното е да видите първо какви храни имате, в какво количество ги съхранявате, какви буркани искате да използвате, дали те са пластмасови или стъклени. Имате ли налични буркани от други храни, които харесвате и са добър размер и всъщност бихте могли да използвате тях. Или искате да закупите други, които са специализирани за съхранение на подправки, брашна, захар и така нататък. И да решите дали ще вложите средства да закупите такава серия. Много често за подправките хората си купуват цели сетове. Аз не ги препоръчвам като цяло, защото много е важно колко подправки използвате и в какво количество. Ако използвате 3-4 вида подправки, от които имате в по-голямо количество, то по-добре, такива, които сушите, то по-добре използвайте голям буркан, в който да сложите голямо количество и си отливайте в малко бурканче. Така че трябва да се съобразите с това какви, колко, като бройка и като количество подправки имате, както и храни, насипни храни. По отношение на консервите, за тях не е нужен специален органайзер, така че нужно е подходящо място, на което да ги съхранявате. Това е от мен, аз съм Калина и се занимавам с организацията и подредението на домашни и работни пространства и ще се радвам заедно да създадем твое подреден и уютен дом.